имаш реда да пееш трябва на клиентите, е пей! Али исках само песен за Касиди, но ми спорти ти. Направих всичко аз за твоята песен. Защо ли пея, аз тук не работя? Изядох аз пилешкия пай, дайте ми още. Моля! Триш на моя дезирут и дай още пай веднага. Пръсти, не ми штракай ти и моя приятел не лъжи. Нареков Дезиру, приятел мой. Нареков го аз Дезиру. Някой да ми даде още пилешки пай. Все едно кой ще. Триш, не ми хареса твоя тон. Уволнена си, уволнена. Разбрали? Ти не можеш да ме уволниш. Напускам, разбрали ме сега. Приятел само, аз исках да бъда и да помогна. Защо ли аз пея ти пак? Да, ти много ми помогна, сега изгубих шанса си за Касиди. Как може да обвиняваш мен за това? Добре, сам ще взема пай.